mama da priniča, princesa. Mama da miluva, tati da celuva, Julieta. Ja,
їх любила, паріча птінця, оявила, косом парила, хитила, і сорна жила птичила. Дехи сяса і клубила, паріча птінця, оявила, косом парила, хитила, і сорна жила птичила. Айди, баба степка шла лайки, като ди се била. Тинкеза, табу зурали. Айди, табу фасти вести, накала сла марвастун, дади тинкеза сла хошай. Айди, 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 Так, тебе снимал. Ай, ну, ты поступаешь, ты мне. Мне, мама. А, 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 мама. А,
هایدی تا هایدی بابا الک مقدم چخیر تا پرولم کارو پرنو بابا سیاغم گرگیز پرنولم گی دیگه سلگم نیلی Что мой та старый, что не старалась? Наш пока старый. Найди. Maşallah. Analı babalı büyüsün, aksaçlı olsun. Anasına, babasına. Ana çok küçücük. Valla. Bu ne çıkar? Yok Allah'ım. Açık olacağız. Yok ne alayım onu. Ellerim soğuk, hasta vaktilerim kızanlar. Atalım dururken de aslan. Ay öyle lili öyle uçunu sızırla papuşki. Ay öyle. Kaydı kalp bağlı kare. Dur giydir öyle ama ya kesin et ara bak çık arasını. Çıksın öyle. Ay dur giydir öyle ama ya kesin et çık arasını stavik et. İzdırma çınız kesin bu çığın. Hadi. Hadi gel. Папа, урала? Не, не, о, да, знаеш колко съм искана с тия работа. Аре, аре, Лили. Аха, ура, ура, бездарна, кабаре. Parti. Ne da kaputur peya kakana. He? Uçarla, uçarla. Te malka. Zavyevay da. Ate. Ay. Rodola çüçü da. Haki da. He? Morudu modi. Hangari mata alıştıdı. Dikate, dikate, kalinka, dilanka. He? Kerdasla. Baba şunla, bete kora tutra bula. Şunla var, şansla. Haa, narava, haki sostar. Колко внуци, не знам. Тя 15-то ли, 300 ли? Май 300 гадба. А са, могу ма? Без... Те са колко? 15-20 внуци. А те внуци? Те станаха повече. 50. Не е ходна. Ай, да, са, но... Са, с видялото ще га взимаш. Комшика, така кирал бебе. Не ти е много зле, че са такива. Ама, не най-ме дам, да, бабо.
Чайли, чаво ли? Чаво. Турческа жиндол. Турческа жиндол. Учари чия? Учари башки. Учари. Маша, помогай. Ай, потрена, отдай само и чайка. Манда киндомлаке гавани, и клихени киндомлаке, и кофичка киндомлаке, да какава костюма. Хара манда. Папо папо за изписване ти на слаки хунта и камера папо скепта дъс да кау радасла. Папо! Анда радаши. Ята ди каца че папо пе, ти чета раз таки да послели че папо пе, що га завиваш ме? Е, баба ми зави, зави, зави. А, зави, зави, зави. Хааа! Че папо на пе, принцеса, мамина, мамина свинче. А, не щиряме нощ на кара, не нали кара? Ой, тук облако кулър, манги, бъдади, бъд слабичка с на манги, че манги. Ай, майко, качи. Качи, ма слабима. Е, ти пък кой скаш? Кайта перкеща, чари. Не щиряме. Ей, кайта перкеща, та ми керда това, че. А, боже му кулърстки, тома ни да ска, но мери да ча. А де лъла само с екстинка таки раз таки, да? Екстинка? Ай, бе, масло ми дома, Не искай, че ето ми затои. Най-подкрозно. Грозно хорто ви сте. Така, да пинете шпенце. Снежинка, хайата хлъба. Снежинка, мамичка. Щата ми прави. Хай, кера по мен. Катърцка е рупа. Пари, мате. Лепина, лепина, лепина. Що пъти? Ага, айде сте мърки. Така, дам ти руки. Беше, ака наш, шубеста маляр с мангат от катата беше. Када ни най-по леганчо? Ахайля? Ката хатле, кашке, кашке. Нека чакай. Чавасо. Ти цяхи ли питар биле чавасо? И търличке с. Пешкото си си мамърди. Шо да? А, че он до тати му? Чакай, пер. Ай, бузе, пер. Стик, тай пер, обувай, Баба, не скажи, как хора изявай. То си много ли си хатим дома? Не, ми си куря ми. Баба, до телефони бари баста. А, не кате. Скажи баста. Наро. Харашни. Харашни. Ади, баба, баба. Какво се купа ту? Ке ти бебе? Майко, да изкарва ли ти на завчето й? Моята не охам, дикайта дикайта. Явиш? Уравава, че той ме е пъка. Много пъки да бъде. Суданка, умърка. Оф. Дуда. Слъски уста на гъри. Vai mudar de uma manga, rola com a cara da canina ela pisca. Vai botlachi. Ai, de pagar-te menor, pagar-te, quebra-te menor, de quebra-te da cara. Zvezda, zvezda no. A tu bravas tu panela, mano. Ai, de dar chá, ela não chá, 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 chá. Casco, não Язки памперски. Що ста? Аз Панала, чудаке.
А той роклята да я слагам в закачалката, да го закачам. О! О! Е, харахай, но ти си носа! А, чудо, хари, а, чудо! Оги, харапо, шлаку. Панала, чудо, хо? Нищо наш ще правим дома. Годилно заблудим да сме. Ме трябва да отправя кола, тежата върши да се ми бочи, красавата му са пак е родилна. Сана, що ли не трябва? Вече става два седмици. Ето, той къде шо? Ти порах няко бебес. Пробува. Ади, жака, че да го спеша. Дика, цанди, че това тук е. А, бако, малко, да, ето това ли мани документа, бата, бата, Айде, ала лавичу, биби, айде, биби. Ала лавичу. Айде, айде му чавала, кери майка на мене. Айде, кай му чупи, пос. Айде, мала же. Бъл хапта пере, бабо. Айде, мама, мама, кай така, че чула. Йоба, хапта, бабо. Бале, ма, саме? Пинко. Кери, ма, дуйде нещо, иска мазима. Мазите на това, мама. Кома да сме хвала дома, чучори, вечка чара. Дома да лай дай чучори. Ката се пускне за Боже. Чи ти фанила, чи да га... Иди, къркай тая фанила, обичай друга, не чи да га кърниш. Ого, Бориш, ро мой. Е, дай на май сундал до пак. Ро, ро. Айде да. Ай, ай, ай. Айде, дала чучи. Павлян ме, пидарази! На? Мари! Ай, ай! Мача! Ай, ай, ай! Айди! Айди! Айди, хари! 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 Айди, Kada sla, tu to bori, kada sla. Mamo, sam ću biti hasimija da mamo. Mamo. Tam sas će gosti. Hrndiš kep, cukuru će bibi. Ej, brkara kazina. Mači. Нански котка када в ту. Я пандова. Наш тебе причила чеки. Нет.
Chilena mea dulceare,
Кай ми кай, принцеса!
Yeah.
Ha, babam. Da, kurdumur nadik.